Това е командният пулт на базата. Имаме 2 такта, 4 такта и една функция спот, която прави точки все едно. Тук се избира, нали, диаметъра на тела 0,8, 1, 1 и 2. Това е типът тел и тук долу е дадено с каква газ може да се заваря. В момента съм на 1 мм тел, метал и понеже съм с коргон, съм избрал тази първата функция. Когато се заваря с алуминий, тук има ръчен режим. Това е настройка на Synergic, когато се работи с долната част. Това е за спута. От тук се командва мощността. Има 2 степени А от 1 до 7 и Б от 1 до 7. От таблицата може да се види, нали, на коя мощност е най-подходяща според дебелината на детайла, според тела, диаметъра на тел и долу на моментата. Имаме само от тук, с което управляваме тая функция Synergic. Тук в средата е оптимално и от тук контролираме де факто скоростта на подаване на тел.